На 6 март излезе Безликите глава 3, който е и третата и последна част от тази трилогия. Имам видеа в канала за Безликите глава 1 и Безликите глава 2 и днес реших да направя и за третият последен филм. Затова, ако ви е интересно и искате да разберете какво е моето мнение, останете до края и изгледайте видеото. Започваме както винаги първо с сюжетът. В Безликите глава 3 филмът завършва историята на Майя, която след оцеляването си в първите две части е решена да сложи край на терора. Действието се развива в изолирана локация, където Майя се изправя в последен сблъсък с тримата маскирани убийци. Третата глава разкрива повече за мотивите на убийците и дали те са част от по-голяма, организирана група или техният нихилизъм е наистина случайен. Още от сега искам да кажа, че аз лично не бях много хайпнат от третата част, нито от втората. Ако сте гледали видеята ми за първите две части, знаете какво е моето мнение. Първата беше най-слаба, като втората беше по-добра от първата и тук е времето да си призная, че третата е наистина най-добрата от трите. Но това не означава, че си заслужава да се гледа. Актьорската игра във филма е наистина на доста високо ниво, музиката също, ефектите също, но този филм лично за мен не спада към жанра ужаси. Ако сте гледали първите два филма, то тогава трябва да гледате и третият, както и аз направих. Точно поради тази причина. Иначе просто нямаше да си го пусна. Не ме разбирайте погрешно, убийства във филма има и то доста, но просто няма нищо страшно в него. Няма нищо, което да ме накара да си мисля, че този филм е филм на ужасите. Тук ще ви споделя един интересен факт, който между другото мен ме озадачи. Безликите глава 1 излиза през 2024, а Безликите глава 2 година по-късно, септември 2025. А Безликите глава 3 пък излиза само няколко месеца след излизането на втората част. Затова се зачудих защо третата не излезе година по-късно от втората. А отговорът бил много прост. Още при излизането на Безликите глава 2, третата е била почти готова и заснета. Те са снимали двата филма успоредно един с друг. Като един голям филм, просто разделен на две отделни части. И са искали просто да няма голям период от време между втората и третата част, за да не се губи интереса в зрителите, а пък и да хванат периода февруари-март, където се гледат най-много ужаси. И затова мога да кажа браво. Защото аз не харесвам филми, в които има няколко години разстояние между тях. Както беше между първата и втората част, докато излезе втората, аз вече съм забравил първата. И трябва да я гледам отново. Но това крие и своя риск по принцип, тъй като филмите се правят много набързо и от това страда и качеството на филма. Но в този филм няма от какво да се страда, тъй като филма беше добре направен и, както казах, за мен не беше въобще ужаси. Така че който е гледал и трите филма и който е фен на поредицата, нека ме поправи и да ми напише: не е така, филмът си заслужава, много е добър, много хубав филм на ужасите. Наистина, напишете ми какво е вашето мнение относно тази поредица. Аз лично много се радвам, че тя свърши и няма да имаме повече части, или поне така се надявам. Дано да съм прав, защото не ми се гледат повече такива филми. Тъй като Безликите е ремейк, има по-стар филм. На няколко пъти съм грешил неговото заглавие, като го наричах Непознатите, но има точно такъв филм и това е трилогия Непознатите. На други места се превежда като Безликите. Така че не знам какво е точно правилното заглавие на този филм. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели. Ако е така, не забравяйте да му оставите по един мощен палец нагоре в подкрепа и да се абонирате за каналът ми с камбанка. И ударете този хайп бутон, за да може алгоритъм на YouTube да препоръча това видео на повече хора. Тъй като първите две части не получиха повече от 800 гледания, така че и това видео най-вероятно няма да получи повече от тях. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Чао и до скоро!